Здравейте, мили деца! Ще ви прочета едно стихотворение на Асен Босев. От тази стара книжка. Стихотворението се казва Магарето. Съседа си помолял за магаре един човек. Брашно да натовари. Магаре нямам, казал му съседа. И хитричко в лицето го загледал. Но в тоя миг да му се не видяло, магарето в яхъра заревало. Ама не чуваш ли? Магарето реве. Намислил как съседът да се отърве. На мен ли ще вярваш ти, Захари? Или ще вярваш на едно магаре?